снимка, черно-бяла. Момиче с развяна коса, небе, облаци. Къде съм? Кога? Далечната 1951. Току-що завърших първи курс и ме изпратиха за ръководител в лагер школа за средношколци в Берковския Балкан. Учениците, 1 или 2 години по-малки от мен, ме гледаха с внимание и интерес. Лекцията ли слушаха, мене ли гледаха или шарения сукман и бялата жърсена блузка? Бяха години на оскъдица и купонна система. Дрежките овехтели, а сукманът басмян, ама с по-особена кройка и чудно съчетани шарки. След войната преживелите Холокоста, но обеднели до крайност еврейски семейства започнаха да получават помощи от Джойнт. Тук в скоби. Комитет за хуманитарна помощ на евреите от Източна Европа. В Кюстендил, родния ми град, имаше комисия за разпределяне на пратките от дрехи и храни. Спомням си вечки, които станаха неотделими от нашия бит. 2 зелени войнишки одеяла, които по-късно в студентските години ни спасяваха от студа. Вълнена пухкава жилетка на майка ми, смешни гащеризони на братчето, карирано пълто на сестра ми, студентка по медицина. Моето пълто от букле. Всичко малко тесничко и демоде, но какво от това? Имахме пълта. Следващите години Джойнт стана неотменима част от живота на еврейската общност и на Шалом в България. Помощта не се ограничава в дрехи и храни, финансират се социални и културни проекти, благотворителна и доброволческа дейност. Представителите на Световната организация станаха наши приятели. Светът се промени и ние влязохме в този свят. Сега и наши внуци са представители на Джойнт за други еврейски общности по света. Разбрахме, че в големия свят съществува еврейска солидарност, което вдъхва увереност и самочувствие. Погледнете момичето в шарения сукман, навръх Тодорини кукли. Едва ли ще го познаете. Беше много отдавна. Бабо, какво толкова? Сукман като сукман, биха казали сега моите внучки. Не, деца,
в онова далечно време сукмана и пълтото не бяха просто дрехи.